Че се отруси и веднага заваля първия сняг. Да, така е. Започват и проблемите съответно за общината. Даже и времето ни не щади. Да? Общината, в смисъл, готова ли е да изчисти да, този сняг? Да, готови сме. Знаете, че фирма PSI почиства четвъртокласната мрежа. Нашето звено по сметосъбиране почиства градската мрежа. Заредили сме с пясък и с сол. Тази година в договора с PSI имаме включено и като възможност условия за почистване с химически препарати и както виждам от обледяванията ще се възползваме сигурно от тази възможност тази година, защото това може да е нещо по-скъпо, но пък така не създава проблеми за поледици и предотвратява инциденти. Така че сме в пълен контакт и организация. Тази вечер вече нашата организация от общината провери работата на фирма PSI. Всяка вечер до 5:30 PSI трябва да ни дава списък на обработените километри и вида обработване. А сутрин за нощното, ако такова е проведено, след което ние имаме организация от наши служители, които минават и проверяват извършеното. От тази вечер, от първата ни проверка, имаме разминаване с някои от селата, където PSI в протокола се са вписали, че има налично обезсечаване. Такова нямаше. Направили сме възражения към протокола и съответно няма да признаем финансови разходи за неизвършена дейност. Така че тази година контролът за работата на фирмата ще бъде много точен и своевременен. Тоест фирмата няма да се получи парите? Няма да се получи парите. Не се свършва работа. Разбира се. Да, ние ще подписваме протоколи за финансово изпълнение на нашия договор само срещу констатация на проверяващите, че отговаря протокола на фирмата с извършената дейност.